Готови ли сте за офанзива? В предаването ще видите. Скандалът с крайно десния Луков марш. На живо отшествието на националистите. Комендантът на марша Пламен Димитров в сблъсък с лидера на Съюза на комунистите Павел Иванов. Комюникета от фронта на националистите. Продължават ли да са обединени обединените патриоти? Говори заместник-председателят на Националния фронт за спасение на България Борис Ячев. Господар и командир. Защо президентът Румен Радев поведе война с премиера Бойко Борисов? Говори Атанас Зафиров от изпълнителното бюро на БСП. За гафа с неизбежното правосъдие на Народния съд и защо ГЕРБ поискаха оставката на заместник-председателя на парламента Валери Жаблянов. Трусовете във властта между исканията за оставки и обвиненията. Говори заместник-председателят на парламентарната група на ГЕРБ Красимир Велчев. Един арменец в български затвор. Защо предпочете решетките пред казармата в родината си? Необичайна история за затворници, които правят сирене в мандрата на затвора в Смолен. За лифтовете, концесиите Витоша и Пирин ще подаде ли оставка екоминистърът след продължилите 2 месеца протести на еколозите? Министърът на околната среда и водите Нено Димов в студиото. Всичко това до 19 часа. Офанзива с Любо Огнянов започва сега. Тази седмица може да се определи с две думи. Време е разделно. За по-малко от 7 дни президент и премиер застанаха един срещу друг. Скандали тресат партньорите в коалицията Обединени патриоти. БСП и ГЕРБ се впуснаха фронт поредено политическото си противопоставяне. А от вчера министърът на здравеопазването застана срещу шефа на здравната каса. В този час започва едно шествие, което е на път също да раздели обществото. Луков марш, посветено на паметта на генерал Христо Луков, убит от ударна бойна група на комунистическата партия на фаталния 13 февруари 1943 година. Наживо виждаме комендантът на Луков марш Пламен Димитров. А тук в студиото е председателя на Съюза на комунистите в България и член на Че Гевара, Павел Иванов. Здравейте и на двама ви. Да започнем обаче с господин Димитров. Сега ще изчета малка част от обращението на БСП, с което те се обърнаха към премиера с желание вашето шествие да бъде забранено. Днешният пълзящ авторитаризъм и проява на фашизъм и неонацизъм в държави от Източна Европа предизвикват безпокойството на демократично настроените граждани и цялата демократична общност. Затова да започнем така. Вие неонацист ли сте, господин Димитров? Не се самоопределям като такъв. Като цяло, ако сте забелязали, между другото, в тази декларация на БСП няма нито един конкретен факт, който да подкрепя думите им. Това са откровени, нагли и безочливи лъжи. Абсолютно неподкрепени с факти, но на основание на тези лъжи те искат българските власти да нарушават грубо закона, като ни отнемат наши права, гарантирани от Конституцията. Любопитно ми е обаче, защо вие сте с униформи? БСП, доколко са загрижени за демокрацията, не ви чух. Защо сте с униформи? Вие правите този протест винаги облечени в униформи, които казват, че са немски. Защо сте с барета, господин Димитров? Аз съм с униформа, защото това е традиция на българския национализъм още от времето на Раковски. Униформите, които са носили по това време, са били униформи, които са съобразени с самото време. Така че не прави нищо по-различно от това, което са правили нашите възрожденци. Символиката на нашите униформи е свързана с българските традиции. Който желая, може да влезне в сайта на Български национален съюз и да види как са описани всеки един от нашите символи. Сега, докато сте на живата връзка, да питаме господин Иванов, защо сте против този марш? Той ви чува в момента, господин Димитров. Отговорът ми ще е политически в момента. А не личен, тъй като аз имам така претенции да съм пострадал от семейството ми, да е пострадало от ситуацията преди 1944 година. Този марш е един лицемерен марш. Момчетата, които излизат напред, обясняват, че почитат генерал Луков, герой от Кюстендил. Но по никакъв начин не искат да признаят ролята на Луков като фюрер на българските национални легиони и съответно като един от най-ярките привърженици на национал-социалистическа Германия.
нещо, което лично посланика Бекерле в България по това време е казал, че Луков е един от най-приближените хора, които най-много вярват в Хитлер. Да направим опит все пак за диалог. Господин Димитров, приемате ли всъщност, че това е един нацистски нацист? Хайде така да използвам тази дума. Не, казах български националист, който подкрепя много ярко национал-социализма в Германия. Така, господин Димитров. Така, първо, ние явно не е разправил вашия гост. Ние почитаме генерал Луков и като водач на Съюза на българските национални легиони, които впрочем са автентична българска националистическа организация. Самия генерал Луков винаги е защитавал българския национален интерес, включително от съюзна Германия. И особено ярък пример за това нещо е ролята му, когато дружество Петрол е било на път да бъде закупено от германската държава, с което да стане Германия монополист на българския пазар. Генерал Луков осуетява това и генерал Луков е човека, заради който дружество Петрол става собственост на българската държава. Това е само един от моментите, в които генерал Луков показва, че е преди всичко български националист. Вярно ли, че неговия прякор е фюрер? След среща с немския посланник, това е абсурдно. Значи, не е абсурдно, това са документи, това са доказателства исторически. Комунистите си измислят, но те не ги подкреп. Не, аз просто това, цитирам казал, германски източници и архиви. Факта е следния. Луков е привърженик на национал-социализма в Германия, така, пряко води кореспонденция с Гьоринг, пряко Луков води кореспонденция е с Химлер. Луков е привърженик на българския национализъм. Така, вашата партия посрещаше германските национал-социалисти с цветя. Така че, дайте да не си говорим за лицемерие. Това да разбирам ли, че е призив да се присъединим към вас? Легион, за разлика от комунистическата партия, няма нито едно политическо убийство. Докато вашите любимци от БКП бяха терористи и убийци, масови убийци. Защото Александър Стамбулийски, неделя, която е Александър Стамбулийски, кой го отдясно, ликвидира? От мен 150 беше заявена от комунистическата партия. Най-големият кървав атентат в нашата история. С една дума, вие оправдавате българската политика преди 44-та година. Да, между другото, само тук да добавя един въпрос. Повечето в комунизма се говореше, че преди 4... Момент само, господин Димитров. БКП убива техни дейци. Не само Луков. От БКП са убивали 15-16 годишни момчета от легиона. Така, господин Димитров, само да ви попитам. Как вие определяте режима преди 44-та година? Не знам как сте на свобода при положение, че комунистическата идеология проповядва насилственото сваляне на властта. Може би, защото Европейския съюз е социалистически. Това само по себе си противоречи на българската конституция. Сега, нали ме чувате? Кажете ми как определяте режима преди 44-та година. Кой режим преди 44-та година? Легионерите, между другото, са били критично настроени към някои от управленските режими по това време. Така е, вярно е. В голяма степен споделям вижданията на легиона. Да, какви са, между другото, добре, вашата оценка тогава за режима по времето на Кимон Георгиев? Може ли само да питам, вярно ли е, че изданието на легиона, списание Мост, се води като списание за фашистка мисъл? И това е въпрос към господин Димитров. Има много издания на легиона, а това не е едно от тях. Добре, само защото шествието скоро ще започне, да ви освободим, ние тук ще продължим разговора, но да ви питам, тъй като общината, специално кмета Йорданка Фандъкова, каза, че такъв марш няма място в нашия град. Това бяха нейните думи. Кажете ми, вашето шествие сега, къде ще, през коя част на София ще премине и къде ще приключи? Шествието ще приключи пред къщата на генерал Христо Луков. Откъде точно ще мине, не се знае до последния момент, тъй като не знаем дали отново Йорданка Фандъкова няма грубо да наруши закона, което до сега години наред прави, като прекратява провеждането на марша, за което сме и осъдили. Тук бих добавил, че ако нещо няма място в София, то това е именно Йорданка Фандъкова, която е най-накадърният кмет на нашата столица, откакто я има. Трябва да ви кажа, че Йорданка Фандъкова, обаче по времето на Йорданка Фандъкова стартира
втори, трети пръстен на метрото. Може би не сте точно прав, но имайки предвид, че независимо от позицията на общината, Луков марш се провежда всяка година, да кажем, че едно доказателство, че в България това, което някой иска, се случва независимо от това, че администрацията е против. Но да ви попитам за последно. Днес се проведе един протест, който е срещу провеждането на... нарушава закона. Срещу Луков марш. Да, знаем за това, че съда в крайна сметка отмени забраната на общината, но да ви попитам последно. Днес на обяд се проведе едно анти-Луков марш шествие. Миналата година си спомням, че имаше гръцки анархисти, които идваха. Вашата организация днес подкрепена ли е от чуждестранни лица? На вашия марш ще има ли чужденци? Да, има много наши приятели от Германия, от Швеция, от Естония, от Чехия. Различни европейски националисти са дошли да почитат паметта на генерал Христо Луков. Аз съм сигурен, че те нямат никаква представа кой е Христо Луков. Така не наливате ли вода в мелницата на хората, които казват нацистите от Европа се събраха в България? Какво им е посланието? Те са тук, защото много добре знаят кой е генерал Христо Луков и идват да му окажат почет. Те са тук, защото националистите в Европа ги обединява тяхната мисия за спасението на европейските народи. Защото днес оцеляването на всички европейски народи е поставено под въпрос. Добре, и тук въпрос от господин Иванов. Каква е, и това е последния въпрос наистина, какво е вашето послание в този марш? Нашето послание на този марш е, че бъдещето ни принадлежи. Ние сме бъдещето на тази държава, защото ние сме младите хора. Имаме наистина огромната подкрепа на българската младеж. Така че, дали на някой му харесва или не този марш, нас не ни интересува. Добре, господин Димитров, благодаря за това включване. Надявам се шествието да мине абсолютно мирно, без да има ексцесии, без да има противопоставяне. Благодаря по време на разговора ни тук. Зрителите ще могат да виждат и как Луков марш стартира след около 15 минути. Ми, господин Иванов, това е бъдещето. Вие сте част от миналото. Те казаха, че те са част от бъдещето. Вие сте, между другото, че защо не излязохте днес да протестирате срещу провеждането на този Луков марш с тези знамена на Че Гевара? Научихме се във времето да гледаме фактите. А факта е един. Луков марш в България се провежда вече доста години. Ние протестираме почти от самото начало срещу него. Първоначално излизахме действително и по улиците, но... да кажем, неявната подкрепа от страна на вас, управляващите в стремежа им да отрекат абсолютно всичко комунистическо, доведе до там, че този марш се превърна в традиция. Борбата не е срещу тези момчета, които излизат и шестват. Те имат своята причина и тази причина със сигурност се корени в политиката. Както на българското правителство, така и в политиката на Европейския съюз, на НАТО, на големите играчи на сцената, т.е. усещането, че България е загубила своя суверенитет и се е превърнала в една орехова черупка в океана на това безумие в момента, изкарват тези момчета на улицата. За мен те не са класовите противници. Класовите противници са други. Онези, които ограбват държавата. Онези, вие които още класова борба ли водите? Света се движи напред благодарение на класовата борба. Аз си мислех, че се движи благодарение на гениалните идеи. На кое? На финансистите? Не, на хората, които измислят технологиите. Например, само това, този клон. На хората, които измислят нови лекарства, а не да, борбата ако вляза, ако влязат в схемата на печалбата на големите фармацевтични компании, може да се задвижи напред. Как лесно попаднах във вашия марксистски капан. Класовата борба, за съжаление, не може да бъде отречена от желанието на някои публицисти. Тя е факт, тя движи света от доста хиляди години насам. Добре, я да ви попитам, Маркс. Тъй като вие сте, в крайна сметка, бяхте не съюзник, а как партньор с БСП, да ви попитам за тази реплика, която се прокрадна в... тяхната декларация, свързана с... Първият вариант на декларацията. Да уточня. Правят се, че не разбират. Сега се опитвам да го открия. Правят се, че не разбират, че Народният съд е неизбежен. Неизбежно правосъдие. Правят се, че не разбират,
че Народният съд е неизбежно военновременно правосъдие. А вие подкрепяте ли подобна трактовка? Мисля, че всеки един нормален човек логически първо ще се съгласи, че наистина е неизбежно, второ ще се съгласи, че наистина е военновременно. Ама правосъдие? От тук нататък. Или просто екзекуции? Само ще кажа за Народния съд. Нали, аз мога така да си заровя. И вие се заровите, да. И аз си заравям в текстовете. От 9 юни 23-та година до 9 септември 44-та година са убити един министър-председател, 25-ма министри, 150 народни представители, 30-15 членове на централните ръководства на БРП, БЗНС и РЕМС, екзекутирани 184 души в затворите. Тоест, вие искате да кажете, че това е възмездие. А само от 16 април до края на месец май 25-та година в град София са убити 500 души, от които 100 са поети писатели и журналисти. 200 души са ликвидирани в казармите на 4-ти артилерийски полк. Артилерийски полк. Генерал Луков, доколкото знам, по това време е бил... Не разбрах къде е темата за Народния съд. Вие ми казвате, че това е възмездие, а не съд. Напротив, казвам, че това е съд. Когато имаш престъпление, трябва да има и наказание. В случая това наказание е продиктувано от желанието на Великобритания, САЩ и Съветския съюз, които преди това са си разпределили кой къде попада в коя сфера на влияние. България попада на сферата на Съветския съюз, но желанието на Тройната коалиция да бъде възмездено цялото участие на представители на българския политически елит в страната на фашистска Германия е било просто изискване. Друга е темата обаче... И цялата демократична общност, да кажа, цялата демократична общност, включително българското правителство с всичките демократични партии са подкрепили този съд. Както и демократичната общност в Европа. Друга е темата за абсолютните екзекуции, дори без Народен съд, между 9 септември... Значи, ако говорим за ситуация след 9 септември, това, което се случва, има и такива, действително, ние и преди сме говорили, има отмъщения, има жестоки отмъщения, без съд, без присъда. Има хора, които действително са загинали без всякаква вина. Добре. Това няма как да го отричем. Последен въпрос към вас. Защо Луков марш и... националистите винаги са лоши. Как ще отговорите на тези, които казват, че Съвета на Европа е обявил комунистическия режим за престъпен? Защо трябва да се правят и вие носите, между другото, флага на един абсолютно доказан терорист, какъвто е Че Гевара? Еми, що се размаха? Значи, представете си някой да размаха флаг, на който е Гьобелс. Вижте, факта е следния. Абсолютният терорист, както го наричаме, слагам го в кавички, има една перфектна реч в централата на ООН в Нью-Йорк. Нали разбирате, че перфектни терористи не ходят в централите да произнасят? Ама господин Гонов, нали знаете, че Хитлер е номиниран за Нобелова награда за мир? Така че пародията в някои моменти е просто удивителна. Доколкото знам, и Сталин е бил лице на Таймс. Просто искам да ви кажа, че исторически погледнато, Че Гевара е освободител на кубинския народ. Защото комунизма е победил. Затова е, Че Гевара е освободител на кубинския народ. Че Гевара и в момента е така фактор и символ на борбата за национално и за социално освобождение. Да, кубинците просто го изоставяха, но това е друга тема, исторически много дълга. Въпросът е следния, че ние, като комунисти, по никакъв начин няма как да не подкрепим становището, казва, че е на другаря Жаблянов в тази ситуация. Ние категорично го подкрепяме. Народният съд трябваше да дойде, за да възмезди кръвта на такива невинни жертви, за които преди малко казах, и за още 30 000 участници в съпротивата, и за още 400 000 участници в войните от 12-та година до 45-та година. Добре, благодаря за този разговор. Аз лично като юрист смятам, че правосъдието трябва да се води от закони, а не от чувство за възмездие. Нямаме конституция по това време. Добре, благодаря за този разговор. Продължаваме нататък. Ето как. Гледате Офанзива с Любо Огнянов. До края на предаването остава да видите. Комюникета от фронта на националистите. Продължават ли да са обединените патриоти? Говори заместник-председателят на Националния фронт за спасение на България, Борис Ячев. Господар и командир. Защо президентът Румен Радев поведе война с премиера Бойко Борисов? Говори Атанас Зафиров от изпълнителното бюро на БСП. За гафа с неизбежното правосъдие на Народния съд и защо ГЕРБ поискаха оставката на заместник-председателя на парламента Валери Жаблянов. Трусовете във властта между исканията за оставки и обвиненията, говори заместник-председателят на парламентарната група на ГЕРБ Красимир Велчев.
един арменец в български затвор. Защо предпочете решетките пред казармата в родината си? Необичайна история за затворници, които правят сирене в мандрата на затвора в Смолен. За лифтовете, концесиите Витоша и Пирин ще подаде ли оставка екоминистърът след продължилите 2 месеца протести на еколозите? Министърът на околната среда и водите Нено Димов в студиото.